Добър вечер. Много благодаря за поканата. За мен тия теми са много важни и това е може би една от най-смислените вечери тази година за мен. Като цяло темата за психично здраве, за насилие е нещо, което ме вълнува изключително много. И голяма част от проектите, в които участвам, с които се занимавам, са свързани с тази тема и тази година заедно с подкрепата на УНИЦЕФ успяхме да направим един късометражен филм, който ще излезе до година с тема за насилие. Изследваме и жертвите, и насилниците. И си говорихме с Гери преди това, че много рядко говорим за самите насилници и че може би докато са още малки, докато са още 9, 10, 11 клас, ние бихме могли да им помогнем и да ги вкараме в правия път и отговорността е наша. И това, което каза госпожа Дебройне преди малко, че Министерството на здравеопазването стартират някакви проекти, в които да има психолози и специалисти в училищата. Това е промяната, която може да спаси много хора, буквално да ги спаси и да ги избави. И зависи от нас. Аз мисля, че ние носим огромна вина за това, което се случва, това, което четем в медиите всеки ден, защото са изродски нещата напоследък. Виждаме какво се случва всеки ден. И не трябва просто да ги разлистваме като поредната история във вестника ми да обръщаме внимание и вечери като тази, представления, филми, всичко, което е свързано с този топик, това е нещо, което може да ни помогне и трябва да говорим открито и респект за всички хора, които излизат и са открити. Аз ще прочета един... Автора пожела да остане анонимен. Един текст, много мощен, казва се «Как съм». Приятелите ми не можеха да спрат смеха си при абсурдната гледка. Защо ходиш толкова смешно? Учуди се Ели. Накуцвам от вчера, паднах по стълбите в подлеза и много лошо си ударих единия крак. Отвърнах аз. Съжалявам, не знаех, но защо не звънна да те взема с колата? Нямам телефон, беше в задния ми джоб вчера и стана на парчета при падането. Ще си купя нов в близките дни. Ма ти си много разсеяна. Това само ти можеш да го направиш. Къде са ти били очите, като си слизала по... Тогава Миро я прекъсна загрижен. Ама много ли те боли нещо друго? Удари ли си? Как си? Тък му щях да му кажа, че съм добре, но думите сякаш заседнаха в гърлото ми. Само му се усмихнах и кимнах, докато мислено си зададох въпроса как съм. Тогава спомените от снощи нахлуха в главата ми, беше късно вечерта, а плочките на тротуара бяха мокри, времето беше почти толкова потискащо и мрачно, колкото настроението ми. Сълзите се бяха вкопчили в клепачите ми и всичко, което виждах по пътя си, беше размазано до неузнаваемост. В това време на пандемия, иначе оживеният булевард се беше превърнал в същинска пустош и в тишината кънтеше един единствен глас. Този глас ме засипваше безспирно, повтарящ се набор от безмилостни обиди и заплахи. Бях им свикнала. След вече повече от година на тормоз, слухът ми беше притръпнал към езика на омразата и сякаш отхвърляше всяка дума като щит, предпазващ ме от това да рухне изцяло. Обаче този път свирепият му тон проряза инстинктите ми по съвсем нов начин. Сякаш и тихите улици заедно с мен предчувстваха, че се задава някаква дълготаена, злокобна сила, която всеки момент ще се изсипа отгоре ми с цялата си жестокост. Тогава видях светлина, фарове на такси, отскубнах се от ръката на приятеля ми и се затичах към появилото се спасение. Добър вечер, моля ви, тръгвайте по-бързо, извиках на шофьора веднага, щом се шмугнах в колата. Той повдигна вежди, но не тръгна. Беше видял момчето, което тича и размахва ръце към таксито и по някаква причина търпеливо го чакаше. Вратата се отвори и бях извлечена от колата. Не знам дали ситуацията е събудила някаква загриженост от таксиджията, дали се е притеснил и дали изобщо се е обърнал да види какво се случва с мен. Не знам и дали е сметнал за необходимо да повика полиция. Знам само, че такава не дойде. След като се отдалечихме от таксито, телефонът беше издърпан от ръцете ми. Сякаш само аз единствено чувах моленето за милост и плача си. Лицето срещу мен ме гледаше все така яростно и вече бледото ми предчувствие прерасна в смазваща сигурност относно това, което ми предстои. Болезнен ритник се озова в бедрото ми и полетях към земята. Усетих, че не мога да се изправя и от тук нататък бях безпомощна. Очите ми бяха затворени от страх, но чух трясък и ги отворих. Телефонът ми беше хвърлен до мен, но вече приличаше повече на купчина стъкла, отколкото на телефон.
Макар и в него да пазех много ценни спомени, не обърнах много внимание, защото гневът ставаше все по-страшен и явен в заканите за бой, които смразяваха сърцето ми от страх, понеже нямаше как да се предпазя, щом се реализират. Седях и се примирявах със съдбата си, очаквайки в напрежение следващия удар. И той дойде. Силна плесница мина през лицето ми, а след това чух думите: «Синичка, така харесваш ли се? Да видиш какво ми е на мен, за всичко си виновна ти». Легнах на земята и започнах да плача, да плача неутешимо. Болката в крака и лицето ми останаха на заден план, докато живота ми минаваше на лента в ума ми и вече не можех да знам дали ще се измъкна жива. Тогава внезапно той се отдръпна. Нещо се промени в изражението му. Божичко, какво ти причиних, леле, съжалявам. Съжалявам, извинявай, наистина, аз съм чудовище. Не мога да повярвам, че го направих. Моля те, остани с мен, обещавам, никога няма да се повтори, само остани с мен. Знаеш, че те обичам, миличката ми. Боли ли те нещо, да те закарам ли в болница? Ей, кажи нещо, как си? Как съм? Помислих си пак. Този въпрос ме върна отново в реалността и се отърсих от ужасния спомен. Но все още не можех да си отговоря. Чувствам една празнота, която ме разяжда отвътре. Любовта в живота ми е заменена с болка, нежността с насилие, а купнежите със страх. Обичам ли човека до себе си? Възможно ли е той да ме обича, щом е склонен да ми причини това? Как в началото на вчерашния ден той бе така грижовен и любящ, а в края така жесток и безчовечен. Колкото повече мислех, толкова повече въпроси изникваха вместо отговори. Усмивката ми се стопи и Миро забеляза това. Искаш ли да те закараме вкъщи и да си починеш? Да, ако може, благодаря ти. Бавно закуцуках към колата, а другите стояха втренчени в мен. Може би ги бях потиснала с тъжното си изражение и усещаха нещо нередно. Въпреки че все още не отделяха поглед от смешната ми походка, никой вече не се смееше. Както казах, автора пожела да остане анонимен, но написа: във връзка с темата, посланието ми към младите хора е да се грижат повече за себе си и да не забравят, че психическото здраве е точно толкова важно, колкото и физическото. И никога не трябва да се пренабрегва. Всеки трябва да намери някакъв вид отдушник на негативните емоции в себе си и да не го е страх да потърси помощ, когато усеща, че има нужда от такава. Няма, мисля, че какво да добавим, освен да... Не да знам, да си споделяме повече. Мисля, че ако сме свидетели, ако знаем за нещо подобно, ние трябва да се намесим, каквото и да ни коства на нас. Благодаря.